Господин Белчев, вече сме 2017-та, годината на петела и се чудим, изкоговоригахме ли вече всички. Годината едва е започнала. Ще започнем да го коригаме малко по-късно. Макар че, както казваше, Радой Ралин, и да изкоригам, дали ще събуда някого. Задава се една много приятна година, в която ще си имаме много нови неща. За съжаление, майче, старите ще са повече. Е, защо? Нов президент, ще има ново правителство. Само дядо Коледа може да е стария. Дядо Коледа нещо не мина покрай нас тая година. Нещо комина ли му отесня, не знам. Може би дядо Мраз започва отново студената война с дядо Мраз. Вярно, трябваше да пробвам на първи. Сега да кажем защо това интервю е с Бира. Вие бяхте основател на Бирената партия. Точно така. Обаче, какво е сега? Обаче, в оставка. Да, емисията. А то цялата държава в оставка. Всички сме в оставка. Всички сме за Пловдив и всички сме в оставка. Затова казах, че е любопитна тая година, защото както си правим избори два пъти годишно с цел да си изберем най-приличното правителство, иначе се оказа, че 3 месеца можем и без правителство. Тогава възниква въпрос, от какъв зор си правим избори. Даже без правителство е по-добре. Ето сега една седмица всички отидаха на ски по Малдивите или дяло знае къде ходят. И цените си останаха същите, даже има намаление. Нямаше влакови катастрофи. Имаше земетресение за радост на вестниците, така че да има какво да пишат. Колко хубаво спокойно си живеем без всички тях. Може би проблема е, че хората, които ходят на Малдивите, обаче не се движат с влакове. Така че проблемите на едните са изгарянето от слънце посред зима, а на другите самата зима. По-скоро проблеми са влаковете. И това, че някои си крадат релси от тях, и това, че някои карат както си знаят, и това, че някои точат нафтата от локомотивите в потайна доба. То въпросът е, този дето кара влака, всъщност научил ли се е да кара влака или в движение се учат да карат влак? С цялата метафоричност на влака Метафоричност, цялата пара отива в свирката и ако... И тъй като сме все пак 21 век, да се дадем въпроса по по-модерен начин. Имаме ли пилот самолета или нямаме? Мисля, че самолета се движи по някаква странна траектория, дано приземяването да бъде меко. Сега си спомних. Между другото, добрите пилоти никога не оставят самолет във въздуха. Да, няма до сега останал. Стария старшел Демен Бегунов беше написал Аерохроника, което се казва, беше буквално в няколко изречения. Казаха ни да затегнем коланите и ние затегнахме коланите. Казаха ни да спрем да пушим, ние спряхме да пушим, да пием и да се веселим. И тръгнахме. Ама ни ме е ясно, издигаме ли се или се снишаваме? И вашия отговор какъв е? Издигаме ли се или се снишаваме? Ще повлече при приземяването. Ако се тропне много силно на пистата, значи се снишаваме. Добре, да използваме, да се върнем малко, че той нашия разговор целия ще бъде изпълнен от метафори. Цялата пара отива в свирката, но в някои моменти някои доста плащат, за да чуят тази свирка. Който иска да му свири музиката, си плаща. За съжаление, ние не сме много наясно кой точно плаща. И на кого точно плаща и как плаща. Това си проличава малко по-късно. Ето сега, например, научихме, че пръстовите отпечатъци вече ще се въвеждат в аптеките. Аз мисля да въведа в редакцията пръстови отпечатъци. Тъй като ние познаваме по лице всичките си постоянни читатели
абонати. Ние правим абонамент всяка година през есента и хората идват и ние си ги познаваме. Ще им събереме отпечатъците и ще си имаме пълна картотека. След което ще преминем към снимки в профил и фас. Политически план, много се надявам блатото да не се размириши. Тък му сме му свикнали. Нали, това е нали, кротичко, спокойно, тихо. Ето сега ще направим някакви избори март-април. Не знам точно кога ще бъдат. Пак същите муцумите ще влязат. Може би с изключение на 16-16. Как се казваше тази мила госпожица ли беше или госпожа Баракова? Русото Коти. Коти. Да. И може би те няма да влезе, но и ще ми липса много, защото много и се радвахме, когато влезе в парламента. Най-после нещо ново, свежо. Да, малко Коти и мандат има ли? Тъй, че мисля, че тая година ще вземат мерки парламента да няма Котите. Което е тъпо, защото те внасиха разнообразие. Само тия стари кучета вече са. Всички тия мурафети ги знаем. Само, че има един класически филм «Да разлавим кучетата». Та лая на кучетата в България издигна на повърхността несистемни играчи. Веселин Марешки, патриотите настъпват сериозно, ще се увеличат сериозно присъствието. Неверно, честно. През вашия поглед, как? Ето 600 000 гласа получи Красимир Каракачанов. Разбира се, Обединените патриоти. Атака, НФСБ и ВМРО. Боже, значи в коя коалиция България оцеляла 6 месеца? До март ще се разфъчкат. И... Не ги обичате май много. Както е казал един мъдър човек, патриотизма, като всяка любов, не бива да се превръща в професия. Защото превърнали се в професия, любовта се нарича по друг начин. Не мога. Човек, който ходи с значка «Аз съм патриот», аз имах значка «Аз обичам бира». Защото, нали, все пак бира на партия. И хората много се радваха и казваха «Здравей, биропиецо», за вижда с на жена. Мога да си представя, ако се стръгна с значка «Аз съм патриот», какво ще ми викат? Здравей, патриоти! Значи, вие всичките останали не сте, защото си нямате тази значка. Не ми харесват. Честно. Сещам се за една смешка, която се въртеше по социалните мрежи. Какво пият националистите, когато искат да забравят, че България е била на три морета? Динко Билова. Тези пък още по-малко ми харесват. Значи, това е самодейци, които ходят да бият хора из горите. Има си полиция, на която се плаща за да бие. Нека тя да бие. Самодейците да се бият помежду си по кръчмите. Обаче, когато полицията не си върши работата, не мъля мястото там на тези доброволни отряди, за които се говори от толкова време. Доброволни отряди, защото държавата това смени, нали така? Аз съм стар човек и помня доброволните отряди от едно време. Офетът? Не, пише доброволен отряд. Офето е от... Имаше и Офе отряда. Не съм толкова стар. Имам лоши спомени от това. Как ходиха и някакъв човек те спира и ти пита защо си широки панталони. В по-стари години са питали защо си стесни. Нали, както сега, нали, патриотично ловят по трънките афганистанци, какво ми гарантира, че след известно време ще почват, няма да ме спират полицията, за да ме карат да се пострижа. Те обичат голите глави, а пък аз от казармата насам не обичам подстригването. Но пък хайде под полите, под това или под онова, но под бурките може да се крие нещо друго, което да гърми. Кой минава с бурка през границата? Това е любопитно всъщност. Всички, които минават през границата, минават без лични документи. А когато отидат и гръмнат някого, си оставят личната карта. Както атентаторите на Шарли Ебдо си оставиха личните карти в колата, както
И той е, дето примаза хората в Берлин, си остави личната карта в камиона. Да се знае кой. Защо тия хора не си носят картите? Сигурно си имали някакви документи. Как може да се преборим с всичко това? Защото светът е вече различен. Между другото, повечето хора, които са спирали тогава за тесни дънки, за широки панталони, да, за къси поли, печати по краката, сега биха казали ми да бяха спирали малко повече, пък мъжете в поли. Защото свободата се трансформира в нещо по-лошо. Тогава мъжете в поли се криеха в обществените туалети. Не беше. Имаше си ред. А сега и обществените туалетни вече си тръгнат. А сега вече ги затвориха. Добре, обаче има носталгия по старото. Аз това имах предвид. Носталгия по старото, не. Аз също имам носталгия по 70-те години, когато бях първи курс студент. Боже, колко хубаво време беше. Нямах деца, не бях женен, имах си квартирка с готини са квартиранти. При Байгенчо виното беше 80 стотинки и веднъж дори крадохме кофата на чистачката в университета, защото нямахме туба. Човека ни наля 5 литра. Събраха се. И това е носталгията, всъщност. По какво друго може да се носталгира? По паметника на Съветската армия, например, също университет. Паметника на Съветската армия все пак е правен от Любомир Далчев. Все пак е правен от Васка Емануилова. Това са големи имена в българската скулптура. Това, че са направили паметник, който е вдигнат, мисля, че 54-та е открит. Не намалява художествената стойност на този паметник. А това, че стърчи на центъра на София, е отговорност на тогавашното правителство. Това, че не се маха сега, се дължи на международните споразумения. Да, на международните споразумения. Да, има... На решението да не се бута историята, според мен. А всъщност трябва ли да бъде премахнат този паметник? Доста хора го искат. Говоря за паметници вече и като има музей на вече тоталитарно, но комунистическото изкуство. Социалистическото изкуство. Вижте, той музей го напълниха с скулптури. Това грамадно нещо не може да се сложи там. Плюс това, как се представяме, че това ще се вдигне и ще се пренесе. Това въпрос е, когато една държава беше като музей на тоталитаризма, да, и изкуството, дали това изкуство всъщност не направи пък живота ни изкуствен? Ние живяхме малко двойствен живот тогава. Официално ходихме в зал Универсиада и викахме БКП, БКП, когато излизаше другаря Живков, който честитеше на студентите 8 март на 8 декември. Имаше такъв лапсус, много е готен. Разбира се. И за полупроводниците. Полупроводниците са в Ботевград. Да. Това може би е легенда, но това с 8 март го има документирано. Отделно от това въртяхме нощем станциите, за да слушаме някоя музика. На Свободна Европа я заглушаваха, но слушахме враговете от BBC, които не се заглушаваха след Хелзинки, защото беше правителствена радиостанция и по споразумението не може да се заглушава. Държахме изпити по научен комунизъм и си разказахме вицове за тогавашното ръководство, както сега си разказваме вицовите за Чък Норис, като сменяме Чък Норис с Бати Бойко. Двойствено беше. И никой не твърди се, че монументалната скулптура и нарисуваните там плакати, нали, петлетката в съкратени срокове и всеки домат с куршум в сърцето на империализма, нали, са ни въздействали по някакъв начин. Да, и Роналд Рейган, пръв враг на тутраканската селищна система. Да, той сутрин ляга и става с мисълта за тутракан. Между другото, кой ви е любимия вид за Чък Норис с подменено за Бойко Борисов? Имате ли любим вид? Имам го, само че не мога да го кажа пред камера. Аз ще кажа един. Господ казал, нека бъде светлина. И Бойко Борисов каже, кажи, моля де.
тази Вие сте. Този бицепс. Бати Бойко има два бицепса. Всеки един по-голям от другия. Добре, да приемем за бицепсите. Да. А следващото правителство? Пак ще завъртят някакви страхотни кандърми. Никой не може да направи мнозинство, никой не може да направи правителство, без да се спазали с всички останали. Нали политиката е изкуство от компромис? Е, писнаме от компромиси. Всичко не е компромисно. И валутата ни компромисна, и банките ни компромисни. Тук зачезне някой на някъде. Не знам дали спомняте прекрасното време на 96-7 година. Тогава имах... ЮАР, втората родина на банкерите. Да. Тогава беше чудесно време. Тогава за една седмица бях милионер. Тогава със сигурност беше, че богатите плачат. Защото и милионерите плачеха. Милионерите плачеха, които бяха в левове. Така е. А тези, които бяха взели кредити в левове, ги връщаха в обменени долари, се радваха. Имам позната, която си изплати апартамента с икономисани командировачни до Англия. С икономиса си дневно. Ти си изплати апартамент, но долара беше 3000. От тогава е милионерския ми спомен. Получаваме абонамент. Получаваме годишни абонамент от пощите. Някъде 5 милиона беше тогава. Един вестник струваше 200 лева. А на детето давах сутрин 1000 лева с Василолевски, за да си купи кифла от лавката в училище. А за кола не стигаха. И намерихме някаква връзка, защото беше забранено да се обменят тия пари, а инфлацията ги яде. И тръгваме трима души към банката да ги изтеглим и ще ги сменим в чейндж. И пътуваме с трамвая. Редакцията беше в Геомилев. Пътуваме с трамвая по Дуене надолу, нали, към гарата. Там беше нашата банка. На Подуене долара е 850 лева. На Театър София вече 890. На завоя паметник Левски 920. И цялото ни богатство се топи в, нали, мисля, че трамвая както върви, ние накрая нищо няма да вземем. Взехме парите, натъпкахме ги в джобовите, качваме се обратно в трамвая, защото те бяха едри, човек не може да спре и такси. Идва контрола, последната ми грижа е билетчето. Каза, дай си билетчето. Аз викам, нямам пари за билетче. Как? Цели натъпкан с милионер. Няма пари. Ей, колко беше хубаво тогава. Ето, това е носталгия по милионерстването ми. След това тия пари заминаха точно за около 2 месеца. Надявам се, не за билетчета. В никакъв случай купувахме си хартия. Добре. За следващото правителство, че започнахте, същия Карашък. Следващото правителство, да. Кой ще бъде премиер? Айде така да го задам. Да помисля. ГЕРБ и БСП. Кой ще победи? ГЕРБ ще води. Но с малко. И зависи как ще се спазарят с останките от другите партии, които влязат в парламента. Ако пазълък е успешен, примерът ще бъде досегашния. Ако е неуспешен, ще сложат сламен човек, който да движи нещата в полза на мандатоносители. Сламените хора. Сламени хора, да. Сламени. Имаше доскоро една година на дървената овца, сега е на петела. Обаче няма ли да се окаже на сламения човек? Сламения човек, както... Всъщност сламените хора, това са плашилата. Нещо натъпкано с слама, отгоре с костюмче, което плаши гаргите. Понякога гаргите дори не се плашат. Защото не знаят... А кацат по плашилото. Защото не знаят, че то трябва да ги плаши. Затова има силови министерства, които да плашат. Те...
Надяваме се, че те няма да са толкова сламени, колкото си сега. Да. Нали? Всъщност, днес мина някаква информация, някакъв скандал имаше с някакви сомалийски или занзибарски емигранти. На малката територия на Испания, която е в Африка, срещу Гибралтар. И това, което ме направи впечатление, не че са натикали някакъв човечец в куфър, за да го пренесат през границата, а това, че испанците тихомълком си бяха направили двойна ограда, не като нашата, двойна ограда срещу драскащите да влязат в Европа емигранти. Ние след всички обещания да завършат с оградата през декември, майче още сега изведнъж завали сняг, след което ще дойде кишата, след което ще дойде сушата. А и доколкото видях, оградата има врати, които могат да се отключват. Това не е хубаво.